Първата минута е отделена за въпроси. Аз имам един, който остана от разговор от Иванка, но ако някой има въпрос, първата минута е за това. Въпроси по GDPR, които ви вълнуват като IT-та. Слушам. Беше ли GDPR за хора, които са чужденци, но живеят в Европа? Не са европейски граждани, живеят в Европа. Кратък отговор. Да, когато се ползва, когато те ползват данни на европейци, не когато наши организации ползват техните данни. Моят въпрос е за потребители. Да речем, че аз искам от някаква компания да изтрие моите лични данни. Поискам да ги изтрият и те ми кажат къде си работа. Това мога да направя тези данни. Значи, лични данни се трият само ако сте дали съгласие. Ако следствие на това съгласие са възникнали търговски отношения, трябва да изтекат търговските отношения, трябва да изтекат гаранциите и едва тогава те могат да ви изтрият личните данни. Те не могат до тогава. Ако не сте давали съгласие, обработката е на законово основание, никой няма да ви изтрие данните, защото нямате право да го искате. А това съгласие след влизане в сила на GDPR? Да. Значи не съм дал съгласие, трябва да изтрия. Въпроса на Стив. Къде е Стив? Ако са ви събрали преди това данните, преди влизането, преди 25-ти, сега трябва да ви поискат съгласие, за да продължат да ни съхраняват. Не го правят на много места, някои места го правят. Така, сега моя въпрос, значи, за който остана от разговорите преди това. Ако има други въпроси, Фюжен Полък на масата, ще съм на разположение. Моя въпросът към мен беше следния. Какво правят фирмите, които се занимават, тъй като аз се занимавам с бизнес софтуер, които се занимават с бизнес софтуер, сега какво правят с личните данни? Отговорът е много прост. Имаха достатъчно време на разположение. Те са два типа комуникация. Файлшеринг, става въпрос за сървърна работа. Не е само на едно компютърче. Ако е на едно компютърче, BitLocker с достатъчно сигурна процедура за въртение на паролите, както на ключа, така и въртение на ключовете. Защото ключа може да бъде компрометиран. Но ако се работи с файлшеринг на сървър, възникнат следните въпроси. На първо място, на самия сървър нещата трябва да са криптирани, личните данни само. Така, че тук една скоба отварям, работна група 29. Тя е работна група по старата директива и призната с член в GDPR-а включена, че нейните тълкования са задължителни. Там е казано, че този, който има системните пароли на сървъра и системните пароли на SQL сървъра, не трябва да има достъп до личните данни. Как става това? Тесно. Криптират се, ключа се маха от сървъра и край. Само на работните станции. Остава един междинен въпрос. Plain text лични данни по мрежата. Хайджакинг думата не е измислена случайно. Не бива да ги има там. Тоест, трябва да се погрижим и за криптирането между сървъра и работната станция. Само на работната станция трябва да излизат plain text. Всичко друго до работната станция трябва да е криптирано по някакъв начин. Начини има. При въпроси ще ги коментираме. Но... SSL само достатъчно, защото за... Това излиза извън рамките на това, което говоря. Когато работите с уеб сървър, задължително е SSL. Без SSL дори контактна форма е грешна. Дори контактна форма, не регистрация. Работи ли сайт с регистрация, той трябва да прави ISO 27018. Това е лудост. Ако е само едно магазинче там, където трима души си вадят хляба с един електронен магазин, това е лудост. Но е задължително. Да се върнем на този вариант, за който говоря. Има фирми от нас, които работят на файлшеринг, все още бизнес софтуер, имат хиляди клиенти. И проспаха цялото време. Не само двете години. Не от януари до сега. Аз лично информирах няколко такива преди 3 месеца, че имат 3 месеца да променят нещата. Достатъчно беше да си променят връзките. Само заявките. Да не минават през този провайдер, който ползват в момента, да минат през друг провайдер. Да минат през друг application сервер, на който има transparent data encryption. Не и не. До последния момент то ще има сертифициране, ние ще се сертифицираме там, ще купим някоя. Не, не стана. И сега си с админите и дистрибуторите им имат огромен проблем.
по-нататък в Южен Полах, ако някой иска.